Днес ще ви покажа как нарисувах тази коледна картичка с акварел. Започвам с лека скица с молив, само колкото да отбележа разположението на клоните и трите коледни топки. Не е нужно да е много прецизно, просто ориентир, който после почти няма да се вижда. След това преминавам към клоните, използвам черна акварелна боя и тънка четка, за да направя фините разклонения. Работя бързо и свободно, защото именно тези неравности и естествени линии дават ефект на истински клони. Когато завърша с тях, започвам да оцветявам топките. За основата използвам наситено червено, като оставям малко по-светли места, за да изглеждат обемни. Добавям постепенно слоеве цвят, за да постигна по-дълбок и богат тон. Накрая за акцент поръсвам малко акварелни капки около рисунката. Това придава повече движение и живот на картичката и я прави още по-празнична, и така само с няколко прости стъпки се получава една семпла, но много ефектна коледна картичка. За целта, разбира се, съм използвала акварелна хартия. Благодаря, че бяхте с мен. До скоро!